кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. Общински съвет Сандански проведе днес редовно заседание. Проектът за дневен ред остана непроменен и така на заседанието бяха гласувани 68 точки. В точка питания се открои въпросът на Стоян Стоев, който акцентира върху състоянието на пътя Рожен-Златолист. Заради дъждовете пътят е почти непроходим за леки коли, а предвид предстоящите празници, много туристи и жители ще посетят двете места и този път би могъл да се използва за тяхно улеснение, каза Стоев, като предложи пътят да бъде изравнен до тогава. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов го увери, че ще направи всичко възможно до празниците пътят да бъде подходящо за преминаване на леки коли състояние. На заседанието бе гласуван избора на нов управител на общинското дружество Стройкомтранс ЕООД. Договорът на досегашния управител Спаска Дамбова изтича днес и поради тази причина е била задействана процедура за избор на нов управител по-рано. Била е създадена временна комисия с председател Младен Тимчев, която е допуснала двама кандидати и днес съветниците имаха възможността да проведат интервю с тях. Допуснатите кандидати бяха досегашният управител Спаска Дамбова и Силвия Бакалова. Ето какви аргументи дадоха те за проблемите на дружеството сега и как си представят то да продължи работата си под тяхно ръководство. Представям си го дружеството с още обновена материално-техническа база. Било то на сгради, на съоръжения, на машини. Първо да работи за една качествена услуга, която да бъде в синхрон с общинските стратегии и планове. И разбира се, в синхрон с опазването на градската среда. Другото, което смятам да видя дружеството пак да бъде в резултат на една строга финансова дисциплина, пак да показва положителни резултати. Надявам се да се справиме и с текучеството на персонал, тъй като предполагам, всъщност доста от вас работите в частната сфера и виждат, че напоследък много трудно се намират работници в която и да е сфера. Това е един от най-наболелите проблеми и там наистина ще се наложи още да се пипне кадровата политика. Като граждани и като данъкоплатец виждам много наредни неща, и които съм сигурна, че ако не изберете, ще имам възможността да отстрана и да работя за благото и за още по-чист Сандански. При гласуването съветниците подкрепиха Спаска Дамбова с 18 гласа за. Тя бе избрана за управител на дружеството. Силвия Бакалова пък получи 3 гласа за, 5 гласа въздържали се и 1 против. Искам да благодаря на съветниците, които гласуваха за мен и се надявам да оправдая доверието за пореден път. Благодаря. Общински съвет Сандански гласува и разпределението на сумата, определена в бюджет 2024 година за спортни мероприятия и развитието на спортните клубове в община Сандански. Определената сума е на стойност 290 000 лева, която бе разпределена 222 000 за клубовете и 68 000 за спортни мероприятия. С решение на Общински съвет бе дадено и съгласие за предприемане на действия и кандидатстване по проект за изграждане на интермодален терминал на територията на община Сандански по инициативата Три морета. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.